Това откриване не ще бъде кратичко. Само искам да благодаря, че уважиха нашето мероприятие. Получиха поздравителен адрес, в който господин Джиков ни приветства за поредната информация, изградена в училището. Тя е мултисензорна стая с метода, с елементи на метода Монтесори и кинетичен пясък. Тя може да бъде използвана от посетителите на басейна, от децата на училището и всички, които имат интерес да работят с тези елементи и с пясък. Благодаря на гостите. Трябва да кажа, че стаята е изградена благодарение на дарение, което е направено от Разград в размер на 10 000 лева и дофинансирано от бюджета на училището.